Здравейте, аз съм Георги Минев, а вие отново след лятната пауза сте с MoneyBG, икономическото предаване на телевизия България On Air. Предстои един час с интересни и важни теми. Ето кои са те. През тази седмица приключи работата на 46-то народно събрание, което в последните си дни заложи на една основна тема, а именно пенсиите. След дълги дебати и спорове, депутатите приеха промени в закона за бюджета, които засягат по-голяма част от пенсионерите у нас. Кой какво ще получи от актуализацията и до какви ефекти ще доведе това, ще разберем след малко от предаването от разговора с бившия социален министър Деница Сачева. Във втората част на предаването ще си говорим за невидимата икономическа заплаха, а именно инфлацията. Последните официални данни показват, че тя е достигнала вече размер на 3,7%, но очакванията на мнозина експерти са тя да продължи да расте. Ето защо на гости ще ми бъде икономистът Стоян Панчев, който от години следи процесите, водещи до инфлация и с когото ще прогнозираме нейната стойност за следващите месеци. В студиото вече е колегата Борислав Петров, с когото ще коментираме някои от важните любопитни новини от света на бизнеса и икономиката през седмицата. Първата от тях е свързана с летния сезон у нас и туризма по време на него. Каква е разосметката, Боби? Излязоха данни, първите данни от за последното 3 месечи. Какво показват те? Така е, данните определено са интересни. Българските туристи по родните курорти това лято бяха значително повече, отколкото преди пандемията. Хотелиери, ресторантьори и търговци обаче се оплакват от по-бедни туристи, които харчат далеч по-малко пари от англичаните и руснаците, например. Според данните на Единната система за туристическата информация, предоставени от Министерството на туризма, най-много са били почиващите от България и от северната ни съседка Румъния. Румънците са 580 000, или два пъти повече от миналото лято. Общият брой на туристите в местата за настаняване е 3 милиона 700 000 в периода от май до август, което е ръст от цели 70% в сравнение с 2020. От тях над 2,3 милиона са българи, тук наблюдаваме 50% ръст. Обобщено можем да кажем, че чуждестранните туристи са близо 1 400 000 или двойно повече от миналата година. Трябва обаче да се спомним, че преди години, когато българите предпочитаха Турция и Гърция значително повече, имаше кампании да върнем българите на Българско Черноморие, нещо, което очевидно се случи. Очевидно се случва. Въпросът е дали това ще продължи и следващото лято и по-нататък. Предстои да разберем, всичко е свързано, разбира се, и с пандемията. Знаеш, ограниченията за Гърция продължават да са по-сериозни. Може би това е довело така до по-сериозния отлив на нашите туристи. Ще видим как ще бъде зимния туризъм, него също ще проследим. Следващата новина е свързана с един анализ на Института за пазарна икономика за застаряването на населението в България. Знам, че в момента тече преброяване, но извън него този анализ всъщност анализира вече наличните данни за възрастта на населението по общини. Какво показва той? Точно така, ти знаеш, че така застаряващите българи са голям проблем, само че на мен ми се иска да започнем първо с противоположната тенденция. В рамките на 5 години между 2016 и 2020, когато е така периода, който виждаме в изследването, делът на населението на 65 и повече години намалява или остава същият в цели 76 общини, като те са видимо струпани в северо-западна България и в района на Пловдив. При общините в северна България това най-вероятно отразява цялостния бърз спад на населението. Най-бързо пък се увеличава делът на възрастните хора в Родопите и в северо-источна България. Много от тези общини, тези хора са над 40, на места дори близо 50%. Разбира се, факторите знаеш какви са най-вече, особено за районите на Родопите и за други места. Там просто млади хора няма. А и почти няма хора вече, за жалост, в много общини. Тези, които са там, са по-възрастните. Да, централизацията е абсолютно на лице, както и миграцията. Следващата новина е свързана отново с статистика и става въпрос за износ и внос към България, въобще търговското салдо на България. Излязоха данните на НСИ за трети страни, които показват интересна тенденция по отношение на САЩ и Русия, двете големи геополитически сили. И ние ги анализирахме през седмицата от MoneyBG и всъщност показахме, че едната успява да допренесе за положително салдо на България, пък другата по-скоро за отрицателно салдо. По-скоро за отрицателно, точно така. Според данните за периода от януари месец до юли месец тази година, най-големите търговски партньори извън Евросъюза всъщност са Турция и Китай. Българският износ за Турция достига 2,45 милиарда лева, като за сравнение година по-рано е бил малко над 2 милиарда. Вносът от съседната ни страна обаче също расте значително от 2,28 милиарда до над 3 милиарда лева. С Китай ситуацията е сходна. Расте износът, но още по-бързо расте вносът.
От началото на годината за азиатската страна са заминали български стоки на стойност от над 1 милиард и 200 милиона лева, което е с малко над 200 милиона повече от 2020. Вносът обаче е с 1 милиард лева отгоре. Двата най-големи геополитически играча в света, Съединените американски щати и Русия, които ти спомена преди малко, са и важни търговски партньори на нашата страна, макар и не най-големите, както разбрахме. Износът на български стоки за Русия за първите 7 месеца на годината се равнява на 466 милиона лева, а вносът достига 3 милиарда лева спрямо близо 2.3 милиарда година по-рано. Голямата част от този внос се дължи на горивата. За Америка износът на български стоки възлиза на 821 милиона лева, което е точно с 200 милиона повече от миналата година. Същевременно вносът намалява значително. Той е 272 милиона лева от 415 милиона миналата година. Така общото търговско салдо със Съединените щати е на плюс 549 милиона лева, което представлява и най-високата стойност измежду всички търговски партньори на нашата страна извън Евросъюза. Противоположни са нещата с Китай, както и ти резюмира. Да, но все пак да кажем, че тези данни са динамични и година до година има разлики, показва тенденции, но това не означава, че следващия и по-следващата година ще запази това съотношение плюс-минус на търговията. Разбира се, това не са абсолютни данни. В момента, разбира се, COVID-19 също влияе върху тях, както и много други фактори, така че нещата са променени. Следващата тема в емисията е свързана с, отново с туризма индиректно, а именно авиоиндустрията. Най-големият ниско тарифен превозвач в Европа обяви, че няма как вече да разчитаме на евтини билети. Каква е причината? Причината е, разбира се, продължаващата пандемия и различните мерки. Една от последните новини, всъщност, които са свързани с авиосектора, дойде от собственика на една от най-големите, както и ти каза, лоукост авиокомпании в Европа, именно ирландската Ryanair. Той обяви буквално преди два дни, че следващата година цените на самолетните билети при повечето авиокомпании в Европа вероятно ще бъдат драстично по-високи. Според него причината за това е намаленият капацитет на самолетите в комбинация с много по-големия пътникопоток. Ето и някои примери, за които той споменава. Томас Кук, да кажем, е намалил самолет си 6 милиона места. Flybiz 8 милиона, норвежките авиолинии с близо 24 милиона места. Алиталия пък намалява флота си с цели 40%. Иначе кризата определено се отразява и на летищата. Тази седмица лондонското Heathrow буквално се срина от първо на 10-то място сред най-натоварените в Европа. От аеропорта обвиниха британското правителство и политиката им по отношение на ограниченията за пътуване в Великобритания, че са причина за забавяне на възстановяването му и за все по-тежките финансови загуби, които търпи то. Днес на бившето първо съперничат аерогарите на Амстердам, на Париж и на Франкфурт, като всички те се възстановяват с много по-бързи темпове. Истанбул, Мадрид, Анталия, Майорка, Барселона и Атина също го изпреварват. Причина за това, разбира се, че в Евросъюза вече рестрикциите са доста по-малки. В много държави и много летища приемат паспорти на хора, които са вакцинирани. Не се изискват PCR тестове. В Великобритания обаче това все още не е така. Но правителството мисли вече в тази посока и може би е въпрос на време и там мерките да се облегчат, предстои да разберем. Да, има леко възстановяване на трафика, така, но това възстановяване ще продължи години и няма да се достигне реалното въздухоплаване на толкова самолети, както през 2019, ще отнеме може би около 10 години след според различни прогнози. Ами така казват, някои по-оптимистични твърдят 4-5, но повечето така финансови експерти и анализатори смятат, че период от 10 години е доста по-реалистичен. Така е. Завършваме мисията с технологична новина. През седмицата Apple проведе най-голямото си събитие годишно, на което показа различни нови технологии. Какви са те? Да, това наистина е новината за всички, които обичат смартфоните. Най-общо казано, новите iPhone, които излязоха на 15 септември, разполагат с по-ярки екрани и разширяват 5G свързаността. Те имат по-бързи чипове и са с по-добри камери. Новият iPhone 13 разполага със собствен OLED дисплей на Apple, който е с 20% по-ярък от предишното поколение. Малко преди представянето на моделите обаче от Apple призоваха своите клиенти да актуализират телефоните си с нов спешен апдейт заради доста неприятна хакерска атака. Световните агенции обявиха, че базираната в Израел компания, която е за кибернаблюдение, NCO Group, е разработила инструмент за проникване в iPhone с невиждана, цитирам до сега, техника, която се използва поне от февруари месец, когато също се бил хакнат телефон на неизвестен човек от Саудитска Аравия. От Apple успокоиха, че са отстранили проблема с актуализацията на софтуера, но разбира се остават притесненията за все по-голямата уязвимост на всички нас, на всички потребители, на всички смартфони, независимо от марката. Иначе най-големите конкуренти на американската компания остават южнокорейските Samsung и китайските Huawei Xiaomi,
които набират все по-голяма скорост. Между другото, буквално преди няколко дни Xiaomi също представиха своите нови телефони, които съвсем скоро ще бъдат също на българския пазар, но така тенденцията е такава. Американски Apple и южнокорейските и китайските гиганти. Това са в момента лидерите всъщност в смарт устройствата, в смарт телефоните. Освен това, предстои най-силното 3 месече за смарт устройствата, точно преди Коледа, така че точно сега е момента, в когато излизат най-новите продукти, които очакват най-големи продажби, разбира се. Така е, да се надяваме, обаче на финала може би да си пожелаем всъщност така хакерите да намалят и хакерските атаки, всъщност нали, всички големи компании да работят повече, те го правят. По-скоро разбира се, за големите компании за да увеличат защитите. Благодаря ти, Боби, за този разговор. Благодаря ви. Здравейте, в студиото сме с бившия социален министър госпожа Деница Сачева и както може да се очаква, ще си говорим за пенсиите. Здравейте, госпожо Сачева. Здравейте. Първо ще помоля за, може би за пореден път, но подробно и детайли да обясните какво да очакват пенсионерите след последната актуализация на бюджета. Това, което прие парламента във връзка с бюджета на Държавното обществено осигуряване, е всички български пенсионери да получат една добавка от 120 лева до края на тази година, т.е. за месеците октомври, ноември и декември да получат по 120 лева, а от Коледа, от 25 декември, да се направи една актуализация на пенсиите с нов коефициент за всеки календарен стаж, да могат да се получават 1,35 индивидуалния коефициент, така че средното увеличение, което може да се очаква след 25 декември, може би около 64 лева на пенсионер. Като някои пенсионери, разбира се, може би около 930-940 хиляди ще получат увеличение под 50 лева, което ще могат да получат, но то пък ще бъде под 50 лева, но от друга страна ще бъде трайно във времето. Така че това е предложението, което се прие. Допълнително в бюджета, в актуализацията на държавния бюджет вече, бяха приети едни допълнителни 3 милиона лева, с които пенсията на хората с увреждания ще се увеличи от 170 на 200 лева до края на годината. Така че, вероятно, ако имаме нов бюджет за 2022 година, живот и здраве през месец декември, когато има и нов парламент, тези вече направени придобивки ще могат да продължат и през следващата година. Добре, имаше някои детайли, които бяха важни. На първо място с минималната пенсия. Какво е увеличението при нея и тя не се ли доближава вече твърде много до средните нива? Което се твърди, че демотивира всъщност много хора да правят, да бъдат коректни към социалното осигуряване. Така е, прав сте. Това, което пропуснах да кажа в отговора на предишния въпрос е, че минималната пенсия ще стане 370 лева също от Коледа. И пак от същата дата, съответно, максималната пенсия ще бъде 1500 лева. Още и сега можем да кажем, че приблизително около 1 100 000 пенсионери ще получават тези 370 лева, което означава, че 50% от българските пенсионери на практика ще бъдат на минималната пенсия. Служебното правителство предложи една добавка през социалното подпомагане, която да даде възможност на всички хора, които имат под линията на бедност, да получат съответно социално подпомагане. Разбира се, отново ще има съответните подоходни критерии и съответната оценка, която ще бъде направена от системата за социално подпомагане. Но с всички тези решения, които направи Народното събрание, на практика средната пенсия ще бъде около 509-510 лева, а минималната пенсия ще бъде 370 лева. Прав сте, че действително границата много се доближава, не само до средните нива, но и самия факт, че 50% от българските пенсионери на практика ще имат еднакви пенсии, със сигурност ще действа демотивиращо за много хора да участват в солидарния модел. И това беше нещо, което политическа партия ГЕРБ честно повдигна в дебата и каза това, независимо, че то не е популярно и независимо, че най-вероятно няма да се хареса на много хора. Останах впечатлен от разговорите ми в парламента. Не ме очуди, но общо взето ме озадачи, че от почти всички политически сили и икономистите, които са в парламента, казват да, това беше неправилен начин, неправилен подход, ама идват избори.
Това беше голямата стратегическа грешка, че се внесе за актуализация бюджета на Държавното обществено осигуряване в период, в който се наслагват две предизборни кампании, едната президентска, а другата съответно за парламентарни избори. Ние точно срещу това на практика възразихме, защото в Държавното обществено осигуряване нямаше нужда от никаква актуализация. Напротив, приходите в Държавното обществено осигуряване нарастват с много по-висок темп, много по-бързо, отколкото бяха предварителните очаквания за бюджет 2021 година. На практика именно това повишаване на приходите от осигурителни плащания даде възможност именно за тези добавки, за които ние предложихме. И също така се очаква все пак в сравнение с това, което е планирано, почти половин милиард повече да бъдат приходите от осигуровки до края на тази година. В този смисъл нужда от актуализация на държавното обществено осигуряване категорично нямаше. Но служебното правителство, очевидно под ръководството на президента Радев, направи това предложение за този индекс за увеличаване на 1,35, точно защото идват президентски избори и вероятно доброто послание трябваше да бъде президента вдига пенсии. Да, и то се чу днес. И в този смисъл партиите съответно пък от своя страна също поискаха да бъдат част от този процес и излязоха с контрапредложения. Ние продължаваме да смятаме, че нямаше нужда от тази актуализация и че трябваше да бъдат гласувани единствено и само антикризисни мерки. Така, значи ще се върнем там първо да изчистим всички въпросителни около това какво ще се случи, на какво могат да разчитат пенсионерите. Беше повдигнат въпроса в парламента, че има едни групи от пенсионери, които поради, защото така е закона и защото имат такава работа, се пенсионират много по-рано, три пъти по-рано, понякога от стандартния срок за пенсиониране. Там какво се случи с техните пенсии? Защото мисля, че първо Хасан Адемов, после и господин Ананиев казаха, че те хора по тогава работещия модел ще са привилегировани три пъти над останалите. Да, това беше въпрос, който беше повдигнат и от синдикатите, между другото. Така че решен е този въпрос, като вдигането на пенсиите при тях ще бъде за календарни години, т.е. не за преобразуване, не за преизчисление им стаж, а за всяка една година. Вие знаете, при тях, да кажем, 10 години се броят за по 3, примерно 30 години. Няма да са 30 години по 1,3, а ще бъдат 10 години по 1,3 и 35 и съответно останалите години преизчислените си остават на 1,2. И още един въпрос, който остана без ясен отговор. Хипотезата, която за сега е хипотеза, но може да се превърне в реалност, че няма нов бюджет за следващата година и работиме по стария. Това означава ли, защото 120 лева приключват в края на тая година, това означава ли обаче, че при тая хипотеза за първите 3 месеца, ако тя се сбъдне на следващата година, пенсионерите ще получат и 50 лева надбавка? Това е въпрос, който още не е решен, защото, защото има хора, които твърдят, че ако влезе в сила бюджета отново от 2021 година, то не трябва да се изплащат тези 50 лева, защото те са били само за периода от януари до март 2021 година и че трябва да влезе този бюджет само като 1/12 от съответния месец. Има други обаче, които смятат, че тези 50 лева трябва да се изплащат, така че със сигурност това е един въпрос, който Защото се преповтаря стария бюджет. Защото се преповтаря стария бюджет. Това ще бъде наистина един пореден интересен казус, който ще стои на дневен ред за решаване, както от съответно от служебното правителство, така и от следващия парламент. Ама да не се окаже, че докато стои за решаване покрай всичките други бюроти, които ще се случат около новия бюджет, защото нали не се съмнявате, че следващия парламент ще бъде изправен по много по-голямо предизвикателство, като влезе бюджет за следващата година, покрай всички други бюроти, и това да се забрави, се превърне в конституционен проблем. От наша гледна точка не би трябвало тези 50 лева да се изплащат автоматично, просто защото е влязъл в сила стария бюджет, а трябва да се премине към 1/12. Те са се отнасяли за календарната 2021 година, имали са ясен
ясна обвръзка с кризата с COVID-19. Същото, между другото, се отнася и за 120 лева, които пък бяха изплатени през април месец 2021 година. Тези пари, които бяха дадени на пенсионерите, които имаха под 369 лева пенсия за разходи, свързани с хранителни продукти, ако си спомняте. Да. Тя беше еднократна добавка само за един месец. Така че, ако влеземе в хипотезата, че всичко от 2021 година трябва да се преповтори, то със сигурност ще имаме сериозни бюджетни проблеми. Нали се сещате, че сега, ако ни слушат някои адвокати, те вече потриват ръце и се готвят да направят едни големи пари от дела срещу държавата? Много казуси създадохме през последните месеци. Много неща ни се случиха за първи път. Така е. Така е. Добре, сега да се върнем на въпроса с добавките. Едва ли ще отречете, че въпросът с добавките стана актуален, защото правителството на ГЕРБ последното ги вкара като едно решение, макар и временно, което в момента, в което беше вкарано, повечето икономисти казаха, това един път вкарали се, никой не може да им ги отнеме на тези пари на хората. Добре, аз съм съгласен с вас, че решението на проблема с доходите трябваше да стане с добавки. Но убедена ли сте, че паричните добавки са най-верният модел, а не ваучерите? Защото с ваучери поне знаеш, че те пари отиват точно за това, за което са предназначени. Ще разделя отговора си на две части. Първо, по отношение на решението ни да даваме тази добавка. Mm-hmm. Вижте, в момента, в който ние взехме това решение, а това се случи през месец юли 2021 година, тогава ние бяхме свидетели на една много тежка криза, която обхващаше абсолютно всички български пенсионери. Средно един български пенсионер харчи около 56 лева за лекарства и ние, изхождайки от това, че пенсионерите имат нужда от допълнителна здравна профилактика и от допълнителна грижа, решихме, че трябва да ги подпомогнем в един период с средната сума от 50 лева всеки един пенсионер хоризонтално. По същото това време обаче обръщам внимание, че тъй като бяхме в много по-тежък локдаун, отколкото сме били в момента, тогава и потреблението беше доста намалено. Спомнете си все пак какво се случи март месец, април месец, май месец. Почти всичко беше затворено. Да, влизаш с опашка в магазините за хранителни стоки. Така че да. Потреблението беше също в значителна степен много спаднало. Да. И тези добавки веднага влязоха в оборот. Те веднага влязоха в потребление. Така че със сигурност бяха много добро решение не само в подкрепа на самите пенсионери, но и по отношение на излизането ни от кризата към този момент. Не съм съгласна, че ако веднъж дадеш нещо, не можеш да го спреш, точно защото добавката от 120 лева, която ние дадохме през месец април, беше еднократна. Дадохме я веднъж през 2021 година и тя не се повтори или потрети повече. Така че всичко зависи от политическите решения и от политическата воля, която има. Разбира се, зависи от това дали ще има или ще няма избори, защото все пак, когато ние дадохме тази добавка от 120 лева, изборите току-що си бяха приключили. Така че не можем да бъдем обвинени, че тя е била давана предизборно или нещо друго. Но що се отнася до това дали да са с ваучери или пари, точно за тази добавка през месец април, ние много обсъждахме тази тема, дали да бъдат ваучери или не. Ваучерите много по-трудно се администрират, изискват много по-сериозна мрежа от, да кажем, ако ние искахме да дадем тези пари специално за хранителни продукти, да. Но не във всички населени места има съответните вериги от хранителни продукти, в които могат да се приемат ваучери. Много по-трудно беше да се раздават физически тези ваучери през службата за социално подпомагане. Това щеше да доведе до едно много по-голямо натоварване на службата. И затова преценихме, че по-добрата опция е да се изплатят по банков път или през български пощи, както получават хората своите пенсии. Добре, връщаме се на това, което казахте за приходите в НОИ. Да. Годишния ръст. Колко казахте, че са? Това, което предлагаше служебното правителство, да. Беше един ръст от 173 милиона, ако не се лъжа, ръст, който бяха предвидили. Да. Допълнително ние предвидихме, заедно с колегите от другите политически партии, още 254 милиона, да. Така че около 480 и няколко милиона са тези, които са предвидените допълнителни приходи за тази година.
за да може да се обезпечат добавките от 120 лева. Аз съм съгласен. Но защо, например, ръста на индексацията на пенсиите, т.е. ръста на разходите за пенсии, която се прави с индексацията, не се приравни с ръста на приходите? Така ще е най-неутрално, според мен, за системата. Да, индексацията ще е по-малка. Това е така. Като разликата може наистина за най- за социално слабите, които са под границата на бедността, да се покрива с помощи. То на практика се направи нещо подобно в момента. Опитаха се да балансират именно този индекс от 1,35. Вие знаете, че приетото споразумение между правителството и между синдикатите и работодателите, имам предвид правителството на господин Борисов, когато се подписа тристранно сътрудничество, тогава се предлагаше този индекс да достигне до 1,5 в период от време. В какъв период от време? До 2024 година. Това е нещо съвсем друго. Така че в момента този индекс от 1,35 е стъпка в посоката, в която ние така или иначе щяхме да вървим. Друг е въпросът, че нашето принципно възражение беше, че служебното правителство не може да прави такива стратегически решения, защото няма да носи политическата отговорност за тях. Ние сега да кажем, че имаме увеличен ресурс от осигурителни плащания, имаме относително възстановяваща се икономика, имаме над 100 000 души, които са започнали работа през последните месеци, много ниско ниво на безработицата в момента, но това е сега към този конкретен период от време. Ако октомври, ноември, декември отново имаме нужда от по-тежък локдаун, от затваряне отново на икономиката, без необходимите обезпечаване с необходимите мерки, може да се случи така, че ние отново да тръгнем в една друга спирала. Тези решения, които сме взели за пенсиите, до година ще струват 1 милиард и 800 милиона лева. Допълнително. Допълнително, но 2023-2024 тези числа ще нарастват. Така че аз не съм сигурна, че в един средносрочен как план... Как ще нарастват? Това е важно. 2 милиарда и 200 милиона и така нататък. Защото сега да кажем за тези, които не знаят, годишните трансфери на държавния бюджет към НОИ, т.е. това са парите от данъци, които отиват за финансиране на пенсии, са 6 милиарда 450 милиона преди това. Средно 40% от бюджета на НОИ се дотира от държавата. Това е горе-долу съотношението, което наистина е голямо и затова ние точно заради това през цялото време призовавахме финансовия министър тогава, Асен Василев, да даде съответната числа за средносрочната прогноза и да гарантира, че действително това нещо ще може да се изпълнява, но той няма как да гарантира това еднолично, защото ние не можем да предположим какви ще бъдат съответно, какво ще бъде развитието на икономиката през 2024 година и дали тогава 2023-2024 няма да се наложи да говорим за вдигане на данъци. Това беше също нещо, което ние честно и коректно алармирахме нашите. Вие правили ли сте се разчети до какво дивоно увеличение на данъчно-осигурителната тежест може да доведе това нещо? Има такива разчети, които са правени от наши експерти. В момента не бих искала да влизам в тази, в тази математика, защото не бих искала предварително да създаваме някакви погрешни очаквания. Ние по-скоро, именно това винаги през цялото време сме призовавали, тъй като сме против вдигането на данъци. Те всички май са против вдигането на данъци, освен БСП. Ние със сигурност сме поели този ангажимент. Затова за нас беше много важно да се запази общата бюджетна макрорамка. В крайна сметка, вие поне си спомняте, че когато беше създаден пенсионния модел, той имаше едни дългосрочни цели. Сегашните постоянно увеличения на разходите за пенсии на базата на данъчните постъпления не съсипват, не унищожават ли, просто не зануляват ли тая първоначална идея? А именно осигуряването на практика да става за постепенно да преминава с по-голяма тежест към частните фондове. Със сигурност това, което се случва в момента, не е в полза на солидарния модел, който ние сме изградили, защото пак казвам, че в значителна степен има демотивация на хората да се осигуряват на реалните нива на доходи.
и все по-малко и по-малко са хората, които се осигуряват на истинските си доходи. Mm-hmm. По време на кризата мерките, които бяхме предложили, бяха такива, че на практика, ако нямаха договори, реални договори, работодателите със своите служители, те нямаше как да ползват схемите 60 на 40, 80 на 20. То, между другото, затова се дигнаха доходи от свободни професии в един момент. Затова се вдигнаха да. Осигурителните да. Приходи на практика да. В Националния осигурителен институт. Но сега виждате, че в момента, в който, например, мярката 80 на 20, която е за сектори на туризъм и на транспорт, тя не работи. Затова отново в тези сектори ние виждаме връщане назад и отново нови договори, в които хората се осигуряват на по-ниски осигурителни. А защо не работи? Просто защото не е финансирана? Няма ресурси за тази мярка. Ние смятахме, че тя трябва да продължи поне до края на летния сезон и съответно да се мисли за подкрепа и на зимния сезон. Но така или иначе тази мярка... Тоест правителството категорично се отказа да я прилага. Тази 80 на 20 не работи вече. Работи само 60 на 40, но в един вариант, който е силно редуциран с 40% загуба. Т.е. трябва да декларираш 40% загуба на приходите, за да можеш да ползваш мярката. Това по всеобщо мнение на работодателски организации не е особено работещо, защото на практика един бизнес, ако трябва да покаже, че има спад 40% в оборота, той по-скоро би преминал към освобождаване на служители, отколкото към запазване на тяхната заетост. Добре, и в крайна сметка, когато се унищожава тази първоначална система на този модел, според вас, какво е бъдещето на частните пенсионни фондове? Все пак е много рано да говорим още за в дългосрочен план какви отражения ще има случилото се, защото по отношение на втория стълб, сега на практика от 1 септември започна изплащането на пенсии и по втория стълб. От 1 септември започва да се пенсионират ранно около 3-4 хиляди мъже и около 17 хиляди жени, така че общо около 20 хиляди души приблизително започват да получават своите втори пенсии. Аз все пак съм оптимист. Самата аз се осигурявам във втори стълб и смятам, че може би в едно редовно правителство може да направи наистина една много добра крачка по отношение на пенсионната реформа, така че да я върне обратно там, където тя всъщност трябва да бъде. То въпросът е дали при такова допълнително натоварване на бюджета ти можеш да може въобще да се мисли за допълнително за прелокиране на средствата от осигурителните вноски, т.е. по-голяма част да отиват в пенсионните, частните пенсионни фондове, а не в НОИ. Каквато беше първоначално идеята, нали, да се постепенно да се преминава. Нека да видим и каква ще бъде икономическата ефективност, каква ще бъде ефективността изобщо на изплащане на вторите пенсии от страна на пенсионни осигурителните какво дружества. Какво имате предвид? Ефективността на плащането? Защото сигурно ще има затруднения в някои от фондовете от гледна точка на ликвидност. Други фондове вероятно ще успеят да се справят много успешно с задачата, но нека да видим все още как вървят нещата. Въпросът е, че в пенсионната система много важно е не само да има устойчиви решения от гледна точка на финансите, но и доверието е изключително важно. И ние не трябва да си позволяваме да губим повече доверие в пенсионната система, защото аз не крия, че не съм оптимист за себе си в периода, в който аз лично трябва да се пенсионирам, което ще е вероятно около 2037 година. Не съм голям оптимист за това дали ще мога да получавам пенсия по това време. Какво искате да кажете? Все по-малко и по-малко хора... Вие сте много по-млади от мене, което означава, че аз въобще... Трябва да направим този въпрос за пенсионната система е изключително важен. Той наистина изисква да сведем популизма в него до минимум и да говорим наистина професионално и разумно и в дългосрочен план, защото ако не започнем да взимаме смислени решения за дългосрочната устойчивост на пенсионната система, ще поколенията, които идват в момента, ще бъдат много ощетени за в бъдеще. Да, от тая гледна точка това е много важно да се обясни. Сегашните увеличения няма ли да доведат всъщност до такава инфлация, че да се окаже, че тя изяла още в средата на следващата година увеличението, което е дадено? Не бих следвала непременно стриктно тази икономическа логика, защото увеличението на инфлацията зависи от много други фактори.
Те са на лице. При всички положения, добавките, които даваме от 120 лева и съответно увеличаването на пенсиите от следващата година, ще доведе до увеличено потребление със сигурност. Добре. Благодаря ви много. Надявам се, пожелавам ви първо успешна изборна кампания и се надявам отново да се виждам. Благодаря и аз.